Здравей хора, днес ще гледаме в ето този YouTube канал, който сте ACM Official. Ето, че съм на YouTube канал ACM Official, може да и гледате. Има като страшни видеа. Така, днес ще гледам коя ще гледаме. Ще гледаме Serbian Dancing Lady. Когато искаш повече! Втора хора започнахме. Чайте само да правя едно нещо. Това значи, натискам спейс на 1, 2, 3. Да. Значи е просто. Страшна музика. Не харесвам това. Гледай. Хора, аз съм... Така се връщам. Значи сега просто ще скипна, защото ще трябва да ходя до туалетата. Така, хора, върнах се и да започваме. Да. Това е Serbian. Не знам дали е Serbian и в Америка. Че така. Леле мале. Аз не съм виждал и така изглежда. Леле мале. Значи, какво седиш? Бягай! Йо. Брато. Ето тук е, просто се съвърти и после ще я видиш. Дора, че я убие. Така. Значи гледанията ми. Мисля, че напишете в коментарите. Йо. Значи той е на радио. Добре, това беше 2 минути. Сега ще гледаме Boom. Serbian Dancing Lady. Хора, това е 3 минути. Сега, втора част. Ново, Олео Интенс. Тук просто скипнем тази. Добре, хора, мисля, че нещо стана, защото нещо стана с компютъра. За това утре ще гледаме, даже не забравяйте, аз за първи път ще го кажа, аз всеки ден ще снимам YouTube видеа. Пишете в коментарите в част 1. Да. За това да сте щастливи. Да. Това е всичко от мен.